Здравейте! Темата на днешното видео ще бъде: ще продължат ли отношенията ми с него или с нея, господата да си обръщат за тях, тъй като много от вас ми писаха и повечето коментари и въпроси налично бяха: ще продължи ли връзката с партньора ми изневерява ли ми, имаме ли бъдеще заедно, как ще се развият нашите отношения. Затова днес ще направим видеото на тема: ще продължат ли отношенията ми с него или с нея, нали, за господата. Периода, който мога да задам, е до края на годината. По-голям период не мога да задам. И пак казвам, с обикновените карти гледането е строго индивидуално за всеки, защото ми трябва описание, цвят на косата, очи, и така е малко трудно, но ще направим едно общо четене и който се припознае, нека хареса видеото, последвайте ме, ако ви е интересно. И така можем да започваме да видим какво ще покажат картите днес. Ще продължат ли отношенията ми с него? Ще продължат ли отношенията ми с него? Ще продължат ли отношенията ми с него? Има ли бъдеще нашата връзка? Ще продължат ли отношенията ми с него? Има ли бъдеще нашата връзка? Да видим. Да. Ще продължат тези отношения. Да наредим, да видим какво ще покажат картите. В тези карти виждам, че тук има, може би, близко до вас човек, приятел, негов или ваш, но по-скоро бих казала негов приятел, който има интерес към вас и би искал да е на негово място, така да се каже. Тук виждам до 2 месеца със сигурност няма да приключат тези отношения. Има бъдеще тази връзка, но освен приятеля виждам тук, че има и друга жена, която има интерес към вашия партньор и която вероятно е колежка, може би, да ви кажа. Нямат взаимоотношения. На този етап той не обръща никакво внимание, но знае, че тази жена има интерес. Има интерес към него. Някъде на път ще ходи с, може би, този ваш общ приятел, който, пак казвам, по-светъл е от вашия партньор като описание, който има интерес към вас и иска тези отношения да приключат, но няма. Близките 2-3 месеца със сигурност тези отношения няма да приключат, не се притеснявайте. Но има хора, които се бъркат в тези отношения, които говорят и биха направили всичко възможно тази връзка да приключи. Дайте да видим и на вас какво излиза. Но пак казвам, за момента не се притеснявайте. Дори да мислите, че ако си задавате въпроса дали комуникира с други жени, дали ви изневерява, защото имах и такива запитвания, на това четене, да, излиза. Има жена, която има интерес, но вашия партньор знае, но не я забелязва, няма интерес, така че не се притеснявайте. Да видим на вас какво ще ви излезе. Да, определено този ваш общ приятел има голям интерес към вас. Виждам, че може малко да се
се поздърпате, да се поскарате, но не се притеснявайте, не е фатално. Има вероятно и ваша приятелка, която също има интерес към партньора ви, но няма да предприеме никакви действия. Не се притеснявайте. Да, определено в тези карти на дамите, когато хвърлям на дамите, те са по-неспокойни, повече се тревожат, се притесняват как ще се развият нещата, ревнуват повече, но искам да ви кажа, че ревността е неоснователна. Няма проблем, да, пак казвам, вашия партньор действително има жени, които имат интерес към него, по-специфично една конкретна, може би на работното място, пак казвам, но не се притеснявайте, не я забелязва ни обръща внимание. Виждам, че не се тревожете. Тази връзка ще продължи. Тук близките 10 дни ще ви е малко напрегнато, малко така, ще се ядосвате, може малко да изревнувате, но не се притеснявайте. Определено тези отношения ще продължат. Ако видеото ви е било интересно, моля, последвайте ме, харесвайте видеята ми и ако някой има желание за по-подробно гледане, моля, пишете ми налично. Хубава вечер!